И здравейте, хора, започваме филмът. Скоро всички би трябвало да се гледали това там другото, Кето. Да, казах ви го. Кето е, не може да качвам на тока бока. По-точно направила съм клипчето, обаче... хора, забравих. Нищо, просто да си активирам това там за магазинчето. Някакви хора се питат как за Бог да отключи ето това. Ами сега не мога да го кажа, защото нямам време и трябва да започваме. Значи, клишата ни ето. Чакайте, хора, сега ще покажа. Опа. Няма значение, така ще го покажа. Ето тази ми е къщата. Първи етаж. Аз съм ви била запознала с там таткото и майката и също с детето, да кажем. Добре. Значи само ето това тук съм направила. Тук нещо си играх с простоти. Да, игнорирайте го. Да, хора, аз тук това ви го показах в видеото. Обаче на втория етаж направих едно нещо и не съм ви го показвала. Сега ще разберете. Не. Добре, хора, то е гаджето. То е гаджето, което съм ви го показала. Това е стаята на майката и на бащата. Бащата е ето този, който се казва Иван. Хора, нищо, че съм ви ги казала, просто пак ще ви разпозная. Това е Иван. Майката... Майката... Ето тази. Нали ви казвам, просто си играх и... А пък... детето ги име... тази. Хора, елате сега на детето стаята да ви го покажа. Да, тук няма нищо, просто няма много време просто не ми се прави къщите за това. Само направих сега през това време. В следващите вчера 2 дни направих стаята на майката и това е. Ето гаси стаята. Чакай, че аз съм махнала дрехите, не знам защо ли. Това е пижама, това е за навън, това е за училище, това пак е някаква като пижама, нали? За къщи и това е за някой да си ходи просто. Не знам, това може тук. И това са дъщерята, майката и таткото. Иван, Мария, Никол. Разбрате ли? Хайде, чао! Съжаление, сега не мога да го направя сезона. Отдавна ви го казвам, филма. Но това става 4 минути, затова просто чао.